На срещата в Троян, на край на срещата, преди да я закриеме, ние ще обявим една своя нова инициатива. Конкурс между общините за община с най-добра рекламно-маркетингова политика. Критериите и условията за участие ще бъдат предоставени на общините съвместно с Асоциацията на общините до края на 2016-та. Конкурсът ще стартира в началото на 2017-та и първите резултати ще бъдат отчетени на следващото пето издание, което ще се проведе отново в октомври, къде предстои да изберем общината домакин. Бих искала само да кажа, че ние сме изключително щастливи, че община Троян повярва в тази инициатива още с първото издание. Община Троян участва във всичките 4 издания. Ние виждаме колко надграждане има не само в развитието на туристическия продукт, но и на тези прекрасни млади хора, които се занимават с това. През цялата 2016 година, след избора на Троян за домакин на четвъртата работна среща, АПТА популяризира чрез свои инструменти Троян като предпочитана дестинация на българските туроператори. С тези няколко думи ви давам думата за въпроси. Имате думата. Наталия?